Първия ден от октомври по Черноморието ще е предимно слънчево, при вечер ще духа до умерен вятър от изток-югоизток. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 19 градуса, максималната ще достигне 27. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 14 градуса в Шумен до 17 в Бургас, за Русе 15, в Добрич 16 градуса. Най-висока ще е максималната температура в Русе 28 градуса, за Бургас и Шумен 27, а в Добрич 26. Температурата на морската вода е от 21 до 22 градуса, вълнението на морето ще е 1-2 бала. В сряда във Варна ще е предимно слънчево, като максималната температура леко ще се понижи и ще е около 24 градуса. В четвъртък отново ще е слънчево и топло с максимална температура цели 28 градуса. Захлаждането ще започне от петък, когато ще е предимно облачно и с краткотрайни превалявания от дъжд, а максималната температура няма да е по-висока от 22 градуса.